За миризливи сапуни по модата, за шанял пеп, бяла вода, за червена вода, за помада гроша 396 и 20 пари. Всичко събрано сума по сума 8564 гроша и 15 пари. 8564 гроша и 15 пари масраф от видяне от кисията ми. Тъй, айде, пържи. Със здраве и да ти е сладко. 8500 и толкова с гроша и 15 пари. Една как стават, как се събарят мъжете. Една как стават микрозюците. Като се захласите по тая мода, па не ще ти да знаете той къща ли, курник ли. Ама кога ще ме вземат дяволите, па ще ви кажа аз на вас и ни моди. Че то сега модите коста, нали видиш? Ами че то тъйна, ами то света гледа по-друго. Ами че се види, тъй както правят хората, бре. А че хората, ако си покачат дрънкала и ние ще станем маймун, тъй ли? Коста, но то сега не е като едно времешното. Ами че то не може без тях. Не стига дето прахосваш толкова с пари за нищо и никакво. Ами, като са захласите, тази страната не ви идва на ум, че това е къща. Да попреметете, да поизчистите малко. Ма как така бе, Коста? Ма как ще ли смели да не си гледаме къщата работа, бе? Я, бре сега. Ей, не ти ли донесох сега кафето, а? От капсула. И за него трябваше 2 часа да чака. За един време стана. Манчата ми още не е огряла. Все не сте готови. А дъщеря ни? Тя се няма. Се има да довършва нещо. Да иде да вземе новата си рокля. Рекох и то без час по-скоро, защото нали чорка, че знаеш, а утре ще й трябва и то със сватбата. Ама, Боже, гледам аз да отида, викам да си нагледам сега къщната работа. Ти ли? Ама, чик ти са изтекли на тебе, бе. Ама, Коста. Какво, Коста? Яле, бре. Ама защо да и се не викаш? Ами, яле, сега. Не направих кафето, а пък и си Кинка ще отиде да види какво да ти спретне даже за обяд. А дъщеря ни трябва нищо да ни попаща. Дъщеря ни. Ама, Коста! Ама то светът сега стана по-други, бе. Да ти обадя. Да речем, една майка
майка, дето има дъщеря. Ама и тъс майка, дето разбира от сегашното, ами че тя не трябва да оставя дъщеря си на пране, на промиване, на промазане. Защо че ръцете и че се развалят? После не трябва да я кара и да готви, защото от огъня лицето оправа, па после и нас се разваля. А наша Ага Коста, ма каква си и тъй хубавичка, ама то сявка, ти казвам без сявка, и ръцете, и личицето трябва да й бъдат чисти, гладки, а и тайна меки като памук. Ами, тя е деликатна, Евгенис. Аз деликатна, Евгенис. Сетне? Сетне. Сетне ни. Ами, че една дъщеря имаме. И видиш, не друг къджи. Господ я й дарил с ангелска хубост. И зато тя нека е там сал за себе си да гледа. Ба кога излезе пред хората, да бъде най-добре уредена, отъкмена и всяко най-новата мода. Ама да знаеш, искам от всички моми по-горе се да сочи. Ние дали ще гледаме да я продадем по-късно, а? Абе, водава, никой няма да гледа нито роклики, нито ръцети. Всеки ще гледа дали изпечена на къщна работа. Дали ще става за домашница на дъно. Слушай, Хаджи, не я дам аз в ръцете на един простак и тя да го слугува като мене, като рубина цял живот. А на какъв дявол? Чакай. Видиш, си намеря аз едно хубаво, ама и учено зенченце. Колко си отбрала ти? То сегашното учение, като гледам аз, не къща, ами и хурни книжа може да гледа. Че защо дома си да пак те е прекоста? Колко пари потроши подир Димитракито ни? Нали да се изучи, па да стане учен? Явиш, като се върна от Европата, какъв се е променил? Ами че той прилича на Френче, сякаш като го гледаш, послуш не е над син. 1000 пъти пишма стана. Какво проводи го и като ми се върна един учен, сега не ще да бигаваме да седна. Ама аз качих пари с нея, че чиляк ще стане, пък той каймана и половина. Цял ден каймолосва с тренските чапкани. Иска, ама не ще на Дюдян. Иска при някой голям търговец. Като са рекли Европата. Ама Европата е измислила 1000 мурафета да и търси водари като нас да им вземе паричките. Учение, аз викам, дето ще може да знае някой мурафет, да изкара някой лев, да върти къщата. 8500 кусур гроша и 15 пари. Масрав от дюгяна ми, от кисията ми. Разсърди са. Ама че как е мислите, бе? Ами че той е женски баща. Ами че трябва да харчи, ами как? Ние една дъщеря имаме и всяка трябва да й правим дрехи по модата. Па кога излезе пред хората, да я уредена, утъкнена, като я види някой, да каже, сякаш тъс не е българка. Ама че тъй де. Ама че то пък ако не беше тъй, той доктора ще ли баш не я да залюби. Ама че тъй де. Ама и той не е пръския. И той разбира от хубавото. Ама сега да ви кажа, леле, сега той да я види, ама с най-новата й рокля, маскроена по най-новата мода. Ма не ли казваме и толкова? Толкова ще влезе в очима. Амчета наша Анка, като я погледнеш, същинска французойка. И ограда ни, като за нея, ни ергени няма. Нашите ергени никакви, простаци. Ама той баща и нека да ходи да се одобра на съмната. Ама кой ли ще го слуша него? Мале, свърших си я. Ето виж, харесва ти, мале. Мари, каква е хубава. И как добре ти стои. Анке. Ами че тя досъж другата
ти казвам изляна, изкована французойка. Да си дури капелитата, мамале. Зато и добре да се температура, добре. Добре, ще се покаже. Нали, мали? Тай, докторът много ще ти се зарадва. Да, ще ви се зарадва. Я обърни се. Мале, мила, ма то сега, като да гледа човек, ма ти сяка си дошла направо от Европата. Браво, Санке, браво! Ей, тъй ходят европейските мандами. И слушай, чули, нека да запозна с Швайн. То се знае, мали, то се знае, че те е шита. Да, от тази мода още никоя друга няма. Нело, папа. Честита! Честита! Мерси, Марийки! Как е, Марийке? Вярвиш? Не ли се харесва? Чудесна, чудесна е. Видиш ли, Марийке, ама че тя е по най-новата мода за това. По журнала ли се стои? По журнала ли занява се? Марийке, ама ти път нали знаеш? Ами че тя наша Анка си пари петлика. Каквото види по журналята, всичко си го прави и то хемте да вкъса. Нищо не се отърва от ръцете. А нейна милост има дарба за всичко. Чакай, Марийке, то не е баш тъй. То задна класа европейка, над нея, ако май трябва един европеец, нали? И мамале. Виж, Марийке, виж цивилизацията какво прави. Да и признат викам аз, нейния брат, че той като се върна от Европата, е изучи на всичките европейски мурафети и кандидати. Злазей, че има такъв учен брат. Ама, Марийки, ти да хожда по-честичко от дома. Ние и тебе ще ти изучим на европейското. Ами я гледай, виж как се изучи Анка. Ама ти пък да я знаеш, кога седнат с доктора на приказка, че като се запанат, ма то направо да ти драго да ги слушаш. Твоя милост, да. Оставяш Анка да се учи на европейското. Ама майка ми, каквато си, не би ме оставила. Да знае, че света ще потъне, особено да приказвам с чуж човек. Пази Боже! Марийке, чакай, ма тя тебе майка ти е стара, па и проста. Че ти не трябва да я слушаш. Да, той Анки на баща викам, ходи насам натам да се одумва, ама той ли не го слуша? Ние тук да знаеш, караме си я съде, ала прангата. Да река, То беше българското, Марийке, не струва пукната пара. да река аз да слушам баща си. Трябва да си остане до същ дебела българка простачка. Че вие можете, ама аз да не слушам майка си, дето има всичката грижа за мене. Ма ти си гледай работата, Марийке, че ти не трябва за всичко да я питаш и за всичко каквото ти каже да я слушаш. Че тя нали ти казва, ма че тя жена е стара, па и проста. Марийке, я ми кажи ти, тя какво ти разбира от днешното, от модерното, от такова? Ти, Марийке, ти гледай да се изучиш на модерното, на цивилизацията. Цивилизация се речи! Дайде, цивилизацията. Като българка, кога днес ще бъде в ръцете на един българин? А у нас, българите, цивилизацията, която ваша милост разбирате, не е още в употребление. Но Марийки, не, ние младите трябва да е дори в употребление. Ако слушаме старите глави, ще минат 1000 години и българите са тъй прости ще си седат. Браво за мен! Браво, Санте! Все тъй прости и все тъй бълбути. Преди в тази цивилизация на модите, българите имат нужда от положително учение, от наука, от просвещение. Твоя милост си взела по думите на учителката. Тя ли думащата е? Какво разбира тя, ма простата българка, знай ми тя, че тя да си каже даже едно бонжур, като хората не може да каже. Bonjour! Bonjour, mon cher frère. Comment ça va? Très bien, merci.
мъжер, сьор. Виж, Марите, какво сладко иде сега французското, нали? Бонжур, мадемуазел Мари. Не знае французски. Да, трябва я. Една мама не трябва да знае французски. Да. Ти трябва още да се научиш да танцуваш на европейските танцове. Да. Полка! Вас! Катрил! Да! Трябва да знаеш как да се отнася с един кавалер, когато ти направи комплимони, да правиш букети и други. Димитраки, колко ли сато? Близо пладне, мале. Ладне! Бог, Мари, още не съм сложила манджата на огъня. Сега оня ще се върни и пак ще почне баща да дърми. Хай, Марите, ако желаеш да се научиш на европейските хора, да говориш французски, идвай всякога от дома. Аз ти давам честно слово, че нарочно ще се занимая с тебе. Ето и както с сестра ми. Благодаря ти, но не ще имам време. Време! Остани всичкото пък е да станеш една цивилизована мадемуазела. Дето не ще го бъде. Той е в ръката ми. Стига да го желаеш. Нейна милост. Все още не можем да оценим цивилизацията. Цивилизацията, Марийке, е слънцето на днешния век. Лесолейки, грейки на цяла Европа, където мадамите са цветето на тази цивилизация. Там жените не са като тукашните рубини. Във Франца, а именно в Париж, жената е тъй свободна, както и мъжът. Там една мадемуазела си взема кавалерина, когото е обикнала, па се разхожда където си ще. Не пита ни майка, ни баща. Либерте! Свобода! Те, европейките, нищичко не похващат. Слугините им вършат абсолютно всичко, за да са им меки и белички ръчичките носят ръкавички, за да ни им опръхвали чецето от слънцето, си слагат вуал, а за да ги стои снагата деликатна, носят корсет Марийки. Да, но ние все още сме толкова далеч. Не е истина. Пак бе и сестра ми. Да, не е навина средничка в гърдари. Доктор, доктор иде. Да сходя. Що бързаш? Постой! Не съм свършила. Че не е срам, ме. Срам ли? Браво! Не тай срам! Той ми ще забави. Иде. Я стойте ви и тук, че тук не го забави така на бръщляна. Айде, не моля ви са. Чакайте си ти. О, люлю! Завари ма. Сега. Бонжур! Бонжур, месио. Madame Zot. Сладьон! Pardon, Madame Zot. Comment ça va-t-il, Madame Zot? Oh, merci, monsieur. Très bien. Monsieur Demetrius, Шуприма си, Маргаринес. желаях да ви срещна и да ви дам журнала, когато приех от почтата. О, журнала за моди! О, мерси! Избързах! Ама има по-нови моди. Тази рокля сега ли си я направи? Oui, monsieur. Се я облякох. Браво! Много добре ви хваща. Мале, трябва да си направя. Виж, от тази. Добре, от тази. Да си направя, мале. Слушай, още до вечера баща, като си дойде, ще му заречем така и да че никой пи. Трябва. По нас демуазелите си имат по 15-20 остания. Разумява се една дама най-малко на месец
по една, още да взема чувача. Ама чакай бе. Ами че тя и наша Анка има къде 15. Маля е повече, за вече повече. Я стойте ви тук, ваша милост си приказвайте, а пък аз да взема да отида да се нагледам къщната работа. Ай, тио, мушу! Адио, мадам Злата. Мерси! Нейна Нейна милост, наша съседка. Мадмуазел Мари. много ми е драго да се запознаем. Удобно. Нейна милост има типа на също българско момиче. Тъй срамежливо. Имате право, господине. Ние, българските момичета, не сме стигнали тъй лесно за познавание на български. Нейна милост, майка и от старите. Моля ви! Вие не трябва да слушате вече майките си. Те са странни, па и прости. Те не знаят, що ще рече цивилизация. Цивилизацията изискува едно момиче, една мома, да бъде отворена, да приказва франшман с един кавалер. Не трябва срам. Само показва. Аз вярвам, срамът да е честа на едно момиче. За една цивилизирана демуазела срамът означава нула. Нито има идея за срам. За нас срамът е голямо нещо, господине. Видите ли българските майки какви мизерабили идеи дават на дъщерите си? Такивато стари спират прогреса на цивилизацията, която изискува персоналната и индивидуалната либерта. Не трябва срам, не трябва страх. Всички нации днес в Европата са прегърнали цивилизацията. Сал, вие, българи, не щете да се конформирате и модификирате. Вие, младите, не трябва да слушате старите ръждиви глави, а гледайте напред, към прогреса на цивилизацията. Вие трябва да имитирате като нас, европейци, дето визитираме града ви, да се запознавате с нас, да слушате нашите инструкции, да гледате как се носим, как приказваме, как сидим, как ядем и пием. И вие тъй да се носите, тъй да приказвате, тъй да сидите, ядете и пиете. Чуй, Марийке, сега разумя ли? Разумях. Стане на маймуни. Уи, Колко желая да отида в Европата, цивилизация. мадемуазел, и това е възможно, стига да го желаеш от сърце. Ох, мусио, да има колай, още утре да тръгна. О, машина, не бъди сигурна как скоро ще видиш Европата. Стига да се оставиш на моето диспозирание. Ах, дано. Нима разумя. Ти, Марике, не трябва вече да слушаш майка си. Тя вече е стара, па и умът ти се изцяло. Аз те обичам като моя сестра и затова искам да те цивилизирам. Благодаря. Тази цивилизация не е като за мен. Да, птица ми, ще видиш много цивилизовани градове, дето цивилизацията е на върха. Ах, мусио, дали ще имам нея чест? Ще имаш, маше, ще имаш. Стига да ме слушаш. Защото ти, Марике, може ли си вкусила от цивилизацията? Той за това ти иди позна. Каквото и да е, не е като за мене. Не бъди таквас. Остави се на мене, който да обича и ти желая доброто. Ах, това добро на друга. Ах, мусио, l'Europe, la civilisation. Oui, ma petite amie, l'Europe, la civilisation, c'est très chou, très magnifique. Je t'aime. Tu es mon ange. Мусио, като отидем на Европата, нали, ще науча французски, мусио. О, sans doute.
Язък ти за хубавината ти, Марике! Язък! Ако не ме послушаш, ще си останеш една ревнива ябълка, хвърлена на свинеци. Каквато ми бъде чиста. Честа ти е в ръцете ми. Стига да се оставиш да те направя честита на света. Чиста ми от Бога. Ах, мусио. Ах, мусио. Лънцушкото. Да. О, бъди Да, сигурна, ще бъда. Марике. Да имам начало, да имам начало. Кога бъдеш с мене за 2-3 месеца, ще бъдеш цяла французойка. Слушай, Марике, не се оставя в злочестина. Остави се на мене. Иначе се каеш. Може и да остана най-злочестна на света, но никога не бих се предала в ръцете на един Ергений. Забавя се да си ходя. Ах, Марике! Постой, чакай, имам още да ти кажа нещичко. Моля ти се, остави ма, майка ще ми се сърди. Адио, Марике! Адио! Адио! Ей, баща си, ей. Господин Маргарита, Я се ето другата от тея. Преди да минем в другата камера. ало зорди, мусио, се вас. Ух, и този таки. Ух, и този таки. Не може ли да посиди още малко на дюген? Не се разправи. Паренти да ни да завари тук, че и сега ще ни да гърни отгоре. Ух, колко му дошла. Така, колко му дошла. Той сигурно заплатне си дойде. А пък на мене да ви кажа, манчата ми още не е готова. Поне този път ми покупнете и ми кажете какво ли да го излъжа. Никой нищо не казва. Ама айде поне аз да ви кажа. Да знаете от мен, една жена трябва да знае да лъжи мъжа си. Ама просто дето не знае да го лъжи и му казва право. Чудейте, ама я чакай, че аз много се разприказвам. Да взема да варя, да ни ме завари и мене тук. Хайде. Пак не е готово. От сутрин насам пъсти на уши. Ама нищо. Не ти дават поне един дробен хлеб да си позълнешеш гърлото. Ама, Райчо как изпадне на врата, знаете ли? Ама, и той чурбачета дойде като конна празна турба. Нищо. Ама ще чака. Райчо! Слушай, турбачи! Кой беше тук? Беше турбачи. Той Кикимилие, какъв е... Какво прави с къщата ми той? Ама аз знам ли турбачи? Дойде той тук, говорят дълбоки работи. Французки. И чурбаджийката, и Янка тръгнаха да говорят поста се състъпа. Какво па? Да не приказват си. Като какво? За разни работи. Измайват се. Чурбаджийката къде? Отиде от мотопака. Вики още не е готова. Не, чекай. Я ви кажи да дойде. Добре. Палива! Райчо! Къде е Райчо? Я палива! О, Хаджи, знаеш ли, утюхках се ти казвам. Леля от залата се утюхках. Що? Що? Ами, как бе човек? Как не се догадих да видя дали у солника имаме сол? И кога рекох аз да буде на манчата сол, гледам ти казвам, солника ни празен, ама до сушна празен. И викам аз на ума си. Ще се ме направя Райчо в час, ама на отварям кисията, няма нито една пара. Да зато не го проводих. Райчо? Да. Да идеш качарак да вземи стол. Качарак? Ама ти сега ще идва бая да почакаш за манчата и ти доди Райчо за солта. Абе, каква сопа ти състои на тебе? Ама чакай бе, чорбачи, ама то в тази къща сега аз не съм ти крива. Ба, права си ти, като въжи от турбата. Не мога да ти се поплатя да но да къща си, аз май съм ти лошата. Кой беше тук? Кой беше?
Марийка, после... Ама чакай бе, аз нали имам къща работа. Аз бях покрай огъня, покрай печката, мита, щетам насам, натам, откъде да знам? Гледала си работа. Каква вещица си ти? Де, Анке? Анке! Анке! Що е, тате? Кой беше тук? Беше Марийка, тате. Още? Бачо беше. Да, беше? Да, Марийка, Бачо. То после тоти му си маргариди, взе бача и заминаха. Чакай, чорбаче, аз по едно време догадих, че комай някой като че ли доде. Не доде. Значи май по-скоро догадих, че комай излезе. Дали беше чакай. И после, ама тук и господин Маргаритито ли беше ма? Той. Той ще го замаргариди аз не. Той чакъни да ми стъпва в къща, че му щупам краката. Ама тате, не так, той не е лош челян, бе, тате, той е доктор. Ми да. Ти го разбра. Или ти му се сочиш? Чорбачи, що го пуш бе? Как ще му се случи? И то пред мене, че аз разрешавам ли? Бе, каква маймуна си ти. Как видите от тези евангелски хайки, остави отгоре на остави. Ама кога ли ще ме вземат дяволите зер, ще ви дам аз и ни моди. Тате, хубаво зароби. Донесохте ли? Донесоха ли? Донесоха ли? Тате, виж новата работа. Днес не си я съвърши. Виж. Да се сочиш на оня чапкъни, да? Ама тате, аз само си я премерих. Пред оня чапкъни? Как ще съм, тате? Той хич работа ли да биде? Ма ти що си кривате, а? Акъл маймун, където ти майка? Тате, ти като се я хукаш, се и се сърдиш. Дъще, баща ти е гона. За нищо и никакво сам знае да се сърди или да се кара от тая къща. Аман. Абе, какво да те оставя да ми направиш къщата ми за смях? Така ли? Тишко ми е да ви слушам вече. Ума си в главата сгъра и жено зерш. Какво зер? Мъчето? Аз да не съм кировиня. Свърши то. Свърши личеството, свърши и робията. Изю! Добър ден, Митя! Как си ли? Добър ден, добре дошъл. Благодаря. Как си, Лене, здрав ли си? Баща ти рече болен си бил. Да си урочосан ли е? Той сеща да иска нещо. Кога беше момче, как ден идеше в нас? Ама сега редко стъпаш. Дома работа ли е? Работа? Работа, ама и ергелът. Я кажи сега, хареса ли момата? Ти те женим ли бе? Нещо да се жени. И как те не щеш бе? Че ти си най-лишният мама в града. Я виж си какъв. Преднат, напред, обавелек, с занаят златен имаш, само избери момата. Да избирам момата, ама тя дали ще ме иска? Как няма да иска, бре? Щом ти си я харесал, как няма да иска? Ти на коя врата по глава си ще ти отворя? То може да ми отворят леви, ама там където искам, няма. Ти отде знай. Знам. Ти само ми посочи вратата, където ти и сърцето, пък ще видим. Какво да ти посочвам, ами тя работа не ще стане. Ще стане, ле! Ще стане! Как ще стане, като майка ми рече, че няма мома за мен? Проклетницата!
аз стои така. Друго нещо речи ли? Речи ми още, че е щала българин за зет. Бре. Ама ти за бакарчи постовата злата ли ми разтраш, бре? Да. Тя проклетницата. Все по-горе се мисли. Българите леле прости и бълбути. Гачи, тя не е българ. Мъжко ме намразва толкова, нищичко не съм ми направил, нищичко. Демек нейната Анката е урочосала. Ама хубаво е момичето. Кажи ли ти едничка, брата. Нейната премяна ни идея няма. Абе, той кажи, бе, учухнахме с баща ти. Тя ми е на сърцето ли? Глезла е като майка си, ама влезе ли в ръце, ще се оправи. Беше дала тук. И аз още я чакам. Ама напоследък... Дартата, бре, дартата, злата, тя ги прави тези неща. Тя... Хиш не се притесняй, леле, аз ще оправя нещата. Е как? Като майка и неmeще? Ама куче служение, бе. Той баща е да ми даде дума, а той ще я даде. Вярно. Вярно е, не се притесняй, леле. Ама не била болестта ти завъглен, ле. Европейки вина, точно е тъй, като те да се носят. Да, Маля, да. То модата мляза на хубавелек челяк. Той, ама че то на грозното детето направо си плача от твоя мома. Мале, виж каква хубава мода е тази. Вижте му. И Мале, добре, че не съм грозна. Той. И въкса. Ох, Мале, виж пак, каква хубава мода е тази. Да. Хубава, ама с баща. Защо Господ не ме е дал дъщеря? Що не ме е дал, мамале, дъщеря на един европеец? На един цивилизован баща, мамале. Ами така. Ами той нашия, като е такъв простак. Само знае да се карим с къщи. Какво да го правим? Да взема аз нему, да му слугувам, да му чисти, да му готвя. Да му рубиня да ми става. Да ме прощава негова милост. Той. Нямам време да ставам робиня. Маля. Добре, че си имам музил Маргарити, Маля. Той като е хичня маеля. Точно така. Браво. Той, Бонжур, мадемуазел. Bonjour, monsieur. Мерси, мадам Злата. Бонжур, демек, не е ли от дома? Сикичка, знам, че излезе и то за да се срещне с ваша милост. Нали знаете, Бушу, колко той ви обича. Цени ви също като истински брат. И аз го обичам. Повече от брат. Да. Обичам и вас, като същи мои роднини. И ако имате благодарение, може да станем истински роднини. Благодарението може от наша страна. То за вас винаги ще се намери. Много ми е така, мадам Злата, също от моя страна. Сърцата ми се посрещават. Той, верно, усещам аз, виждам, че се посрещат. Ама да знаеш, че посред дете има едно малко кривичко. Ама ако е и то ще се оправи. Ама я, вие, ваша милост, стойте тук и само си приказвайте. А пък аз имам малко работа да взема да си отида да я свърша. Да, вижте си работата. Да ви въздържам. Адио, мадам. Мадемуазел Вагнер, я кажи ми как прекара тази нощ? Добре, мусил. Мерси.
Машер Анет заспя. Събуди се. Този ангел се преточини. И тъй душата ми са ти хранисва. И ти хранисва зле. Кажи ми, Машер Анет, имаш ли таквази ти храния? Сета ти, любиш ли ма? Мусио! Уи, Хора от цивилизацията! Кой ли не ги обича? ти, Машер Анет, не си никак родена, за да бъдеш жена на един българин. Ами си да. Натурата те е дарила. Бога ми. С таквази шерман на хубост. С таквизи физически авантажи. С таквизи персонални грации. Дето трябва да бъдат само за сентименталното сърце на един игри певец. Да, Мартита ми, ти си родена, за да живееш не между простите, игнорентите, а в пазлата на цивилизацията. О, да, мусио, да, тази цивилизация, която аз толкова много обичам и желая. Да, имаш резон. Голям грях, да няма останеш в тази простата земя. Да, мусио, да. Ох, брат ми, мусио, който е ходил в Европата и знае, що ще рече цивилизация, казва същото, мусио. Да. Обаче... Какво обаче? Баща ми, защото той не е ходил там, мусио, и голям противник. Да. Те са простаци. Да, мусио. Давай, беги. Мама обича цивилизация. Браво! Ето жена както трябва. Да. Баща ви на страна. Майка ти, брат ти са наши, са вратхебие. Par conséquence, ma chère Annette, ти си индепендентна, стига да се останеш на мен. О, тогас, ма chère Annette, ти ще видиш светливата Европа. Давай, ще отидем на Виена, на Париж, на Лондон. И много цивилизовани градове, дето ти ще се видиш като в, как да го река, като в рай. Никак по-долу. Идваш ли? Мусио, само си да даде едно увенчаване, мусио. Венчаване? Да. Такова, разумявате, всичко това ще се извърши, да речем, тук в близкото село, дето имам най-голяма инфлюенция, стига да заповядам и всичко е готово. О, мусио. Ей, баща ми, ей. Мадемуазел, аз ви оставя. Маша, адио. Виж, помисли си да не ме изтървеш. Адио, мусио. Адио. Ела, да видим, бабо, какво ще ни обадиш. О, как си, качики? Живо здраво ли сте? Добре сме. Лутя се не видеше макар. О, а ти, пилето ми, как си? Здравичко ли си? Здравичка за дома. Имам си да. Я дай на баба стоя на един стол. Няма нужда от това. Ела си поибаме тук. Чапачи, ама че да ти кажа. Ами че тук съседих, че и аз имам къща работа. Баба, много сте са разработили днеска. Я сиди, сиди малко, си почини. Как си с здравето, бабо? Как си? Държиш ли са? Хайде. Старината, младината, хаджи, има и по-стари от мен. Дето ще речем, не си чак толкова стар. Не. Че то тогава да вземем да ти подирим един по-млад дядо. Че то хаджики, що през глава трябва да мине, че трябва. Ти може да знаеш, ама аз помня. Едно време баба Рада беше млада, се любеше с дядо Герги кокошката. Той отподире и тяло да подире. Къде си да я заиска, баща и дяда. И знаеш какво стана? Какво е? Стана, че на стари години, тогава
вземат, Аха. ти да видиш, няма никъде като тяхната хубост. На стари години се взеха по път и по закон. Ама как? Като удовя той, удовя и тя. О, верно! Ето, бабо, истинската любов не остарява. Само иди мъжа и жената да си удисат. А когато мъжът тегли на една страна, жената на друга, какъв гелик търси? Ей, чувате ли ги? Ай, те скамани у моята градина. Виж, Хаджи, доде са млади, трябва да се гледат да си удисат. Как сторичеш ти? Горечко. Както казва хаджията, да се удисат докато са млади. Докато не са съзрели. Няма да бъде, няма. Какво искаш да ми речеш? Че, айде, аресал някой някоя или ще си дадем дъщерята, кога па на кого бъде? Айде, бе! Да ви жива и здравичка тя, вашата едничка в града. Нейните накити, нейните премени, ниди ги няма, нали? Трябва един и тъй като нея. Да се силика прилика. Щото нашата моба си деликатна е, Гинис, ами че тя разбира от хубавото, не е като другите. И разбира от цивилизацията. Айде, не я хвали толкова, че не са знае какъв ще е късмета. Той късмета и като ме, само ви рече, Че той за сега сал един Господи знае късмета, ма. Момчето е много добро, с добри търбяти. Учено, разумно, къщата, покъщнината, търговщината му върви. Като влезеш в къщата, па да ти драго. Млад ли? Млад е, разбира се. Младичко си момченцето. Думата му се слуша посред търговците. Джугяна му пълен си мане. Сещам се. Добре, кой? Хаджи Станила Митю трябва да е. Какво? Ма Хаджи Станил си? Ма я да вали той там по пътя си и да си гледа работата. Слушай, нашата мома бабо още не е заженени дълго си. Ти да мълчиш, ще разбивам устата. Това момчето аз го зная, много добро момче. Знае да си върти тигана. Знай, той е добър, ама каквото му е добро. Ама учено бе, учен е момчето. Чакай. Не той. Учен челяк се казва на такъв дет знае французски и дето знае да се носи и тъй свършено, модерно е, Денис. Бабо, ти скършеното, изтънченото, то къща не гледа, хаджике, не гледа. Ти гледай кисията да е пълна. То скършеното, изтънченото, къща не гледа. И френски не знае. Да отиде да се научи, па тогава му кажа. И не я слушай, бабо, тя не знае какво бърбори. Барбори, аз. Ти да му кажеш да се срещи с нея. Да му кажа, хаджи. Да му нося аз много здраве и да му кажа да се срещнете. Ма какво думаш, Коста? Ма чакай, бре, че тя нашата мома още не е задаване. Ти кажи му, бабо, каквото аз ти казвам. Ще му кажа, хаджи, ще му нося много здраве и ще му кажа да се срещнете, хаджи. Добре, кажи. Ама как, бре? Кажи ли как, бре? Здравей, бабо. И му кажи, чичата не се надява на друго място да се търси късметя. Мълчи, че те разбира устата и патка, гледа да разбили момичето от късмет. То пък един късмет. И че ми трябва. Ще ви дам аз едни моди, но кога ли ще ме вземат дяволите? Там, като се облякла, станала мадама. Досуш.
днес всички свят крачи с гигантски крачки към прогреса и цивилизацията от всичките нации е достигнала върха си. Вие сте останали от темнотата. Всичките вървят из пътя на цивилизацията и от ден на ден стават по-цивилизовани. Вие стоите и не щете да са цивилизовани. Както сте хвърлили бутурите, фермените и дългите джурбета, това сте се облекли в панталони, сетини и пардесю. Както мулите ви замахнали антениите, гащите и сукманите, па са се облекли в фустани, полки, гарибалди. Тъй също трябва да махнете тези просташки хора и да ги заместите с европейски данси. Нали Мушо, тогава който и европеец да види шариче. Аз по-сум на и те хора, защото и те са стъпили на пътя на цивилизацията. От тези европейски дансове, разумявате, вие ще имате голяма полза. Тялото ви ще се получука. Ръцете ви, краката ви, с ногата ви ще додат, па ще се скръшат. Екзампли. Видите? Така. По цивилизацията ще бъде, ако всеки момък, кавалер, си вземе по една мума, дама, паризан, така и да захване да танцува. Како хубаво, како цивилизовано. Атенсион! Паризан! Ще захванете от левия крак. Показвай. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Браво! Седне така. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Гледай как ги върти като патки. Древният! Сега, нека всеки кавалер си вземе по една дама, но с компромат. Par exemple, музика. Дяволнички, Господ да те порази, да пукнеш за нас, да пукнеш за нас. Le bal allait bientôt se terminer. Devais-je m'en aller ou bien rester? L'orchestre allait jouer le tout dernier morceau. Quand je t'ai vu passer près de moi, c'était la dernière. Това е голям афронт! Това е голяма стена! Трябва да обадите кой е този Бербанки! Да, трябва да обадим, ако ли не! Ако ли не, всички кавалери ще отидат в хапуса. Ясия! Господине, тук не ви е бро. Ти кой си, бе? Този, който ме видиш. Ти ли си? Аз съм. Аз и сега ще направя кефа. И ги простак! Аз си бира, хей! Не се хамо! Я си ги
са за сватба утре. Трябва да се злостя, но така е. Търсте пал. Може, бе! Баща ми иска да ме дава да жвичо! Аз най-лошо момент мучих, да ти пускам една рока. Марите! Ама, ти дама! Айде с мене! Айде! То тогава, българка, още не мога да я туря на есоп. Проклетие и фанатизъм, още я владе. Аз само еднъж да обикнех цивилизацията, да я науча на европейските дансове. Тогава ще я туря на ръка, ма не мога да я очукам дебелата глава. Да съм доста с майка й, па да захвана често да ходя от пляс. Тогава, надявам се. Тя ще си прави рокля. Има причина да изнесе един журнал от мода. И аз сакам тук някъде да има един журнал. Ето го! Ау! Ау! От последната мода! Трябва да знаеш, драга Анке, че пахли амор, що запали сърцето ми, е твоята деликатна, мобила и мобила персона. Вероятно, че ако и да съм имал оказии да вляза в релации с много други демозели, ала ни една нема и тъй силно доминасвала.
Животът ми е достигнал до такава си позиция, дето без тебе, драга Анке, животът ми е нула. Разумяваш ли? Аз разумявам, разумявам, ама баща ми като прощи как не разбира. Казах ти, не трябва да слушаш баща си. Той да дава на Митю. Да, на него. Игнорентина. Музьо, защо съм била толкова злочестна, Музьо? О, не си никак злочестна, драга Анке. Стига да ме слушаш. Баща ти няма резон да форсира воля. Твоята воля е индепендентна. На когото обичаш, него трябва да вземеш. Него да взема, Музьо, ама как? И казах ти, тук в ближното село всичко съм приготвил. Попът е нагласен. Само да отидем и щом се вече, ще тръгнем право за Европата. Ами, докато бягаме, ако ни догадят. О, нито дядълът. Тото е моя работа, зато и бъдях. О, Музьо, не знам баща ми. О, той баща ти няма да си у вас. О, Музьо, не знам. И да бъдеш готова и щом ти река, хайде да вървим. Склонена ми си. Ох, не зная, Музьо. Казвай! Времето е късо, аз трябва да отида по-скоро да приготвя подкрепите за във път. Сега е момента. Или на онзи простак Рубиня, или с мене в Европата, дето ще бъдеш между цивилизованите мадам. Да, аз ще те направя голяма мадама, принцеса, региня. Ще живееш царски. Ох, не зная, Музьо, не зная. Той, що е вас, бежана? Той тук хани е кака, али? Чуш чирак? Да ти един байрак, па кой мине за мине е в бързо, а? Какво ще рече чуждия човек? Чуш чирак? Почтен, що търси без да ме е гост с дома ми? Слушай, Нямам време да слушам. Буйра на дъно. аз те направям да ме познаш кой съм. Ама твърде, че чета хатъра и дослука на фамилията ти. Бе майната и на дослука и на хатъра ти. Само да не стъпваш къща ми. Ма как не ги стъпва, бе? Чакай, бе, че той да е като брат с Димитракито ни. Иди, Джонго, той все по твоята глава. Утре ще приказваме, качи, там дето трябва. Само дръж на акъла си, какво си хоратува. Адио. И адилото ти, и главата ти. Тук! Иди, шафранта. Абе ви, къщата ми, ако не направите за резила, аз тия ги обръсвам. Дъмно. Честито хаджи, честити Армаган. Нека първо да дойдеш тогава. Той каза на пътя. Как си, хаджике? Как си пилето ми? Милица, здравечко ли си? Чумал. Да даде Господ и внуците. Топа сега точно внуците са ми залипсвали. Ето Коста! Ето Коста! Търсят двама пазванци. Кажи им, че ида. Туме! А ти да си отваряш очите. Че да го запра. Викам, по-добре да го запра. Сигурно ще го запрати. Ама хаджике, ти не стой тъй. Притичай до хаджията, да видиш какво става. Ама добре, ама, дай да отидем двете. Да отидем. Боже, хората вече ни честитят. Целият град вече знае. Що ли да сторя? Ох, дали да направя волята на баща си? Дали? Ох,
Мама, не, няма, батко, няма. Ох, и аз тук сега самичка. Къде да е този файтон? Ама това е Мусин Маргариди, облечен като за в път и със саби. Ох, какво ли е наумил? О, той гаче ли ми се шегува? О, Боже мой! О! Готова ли си? Хайде, Боско! Къде? Браво, още веднъж! Да вървим, всичко е готово! Как може аз? Сега е късно, никой не ще ни види. Ама баща ми! Баща ти е прост човек, да поседи малко в хапуса, да му дойде къла. Мусю, не, как да... Сега да вървим по-скоро, хайде. И нали ти казах, ще се венче? Това всичко съм приготвил по пътничата. Хайде. Мусю, започакай ми, мама. Мама, да доходим с нейната воля, Мусю. Майка ти и брат ти ще дойдат сетне, ще ги докараме ти на венчилка да бъдат. Хайде да вървим, ще ги имаме на сигурно. Къде ще дойдат, Мусю? Разумела, за какво ще правят, като им кажа, че си там пише? Майка ти ще се нарадва видя. Дали ще се зарада, Мусю? Разумява се, тя ма много обича. Да, вярно, че така. Липон, да вървим, че Вайтонът чака. Мусю, уверявам се на теб, като на цивилизован момък. Да не ме измамиш. Не. Парол, Тоня. Казах, хайде. Адио, баща ми къщя. Адио. Криво разбират байно цивилизация. Така е. Цивилизацията ще рече този, който играе билярдо. Знае как да направи един комплимент на красния пол. Или ако народът те отбере за обща работа, не да използваш работата си, а кисия. Така е. Дрехи по модата, къщи по модата. Това си е цивилизацията. Нали европейците те живеели за това и ние трябвало така да живеем. Ама европейците знали да правят фабрики. Нека. Знали да строят железници. Нека. Ама ние да купуваме от тях скъпо и прескъпо разни дрънкала и да се кичим. Не. Мамичо! Чорбаджийката иска да се среща с тебе. Има да те пита нещо. Какво? Какво? Тя искаш да дойде, ама много е срам. Защо? Не знаеш ли що се случи? Що? Господ да го уби! Онзи кератия, хихимина, дето идваше честичко от дома. Да не излъжам някой маскара, бе? Какво скарал? Аз не знам, маймичо, мене нямаше, бях на Дюген. Ама той беше проводил двама за птиета. Задигнали чорбаджията за нищо никакво и го къптърте в кампуса. А чорбаджийката не знам къде е била. Тя май не си гледа къщата работа, а май обича да му дае по сокъците. Млади Иване Димитракито и той като хайка му дае по сокъците. А Анка, дето щяхте да омладете годеше утре, останала сама самичка, маймичо. И кой знае дявол да го вземе? И тъй е тендимус. Онзи кератия задигнал момата и... Хайде! Чакай. Райчето не знае. Работата Букук. Онзи вагабот от крата мамка. Боже! Гледай, че... Боже, Господи. Кой ги видал? Комшиите, кой? И добре, чурбаджета си. Чурбаджета не е тук сега. А знаеш ли как е задигнал, а? Как? С Вайтон!
Кой ги видял тях? Кажи. Баймите, ти май не ме слушат. Кумшите! Добре, кажи сега, пак кажи, къде е чурбаджи? Чурбаджиката отиде при баба Стойна. Ама чурбаджията са го пуснали. И той като се прибрава вкъщи, баймите, като се разлуки. И? Като се едно дърво. Като почна да налага чурбаджиката. За малко ще си да я приби. Ама, той е прав да ви кажа. Тя не му причиташе думата. Казваше, не пускайте този гератия в къщата, а тя не му причиташе думата. И като я изхога като една циганка. Сега не иска да я види очите. Сега къде е тя? Сега тя е от баба Стойнини и затова ме изпрати тук да видя дали си тук при Генди. И аз иска да знае дали все пак какво да прави. Сега, Райчо, Генди. Да. В баба Стойна отиваме. Аз сега. Добре. Аз като ти виках Хаджийке, и не щеше да ме чуеш. Този нечестив дявол, коя черна чума тук мина в къщата ти, Хаджийке. Ама не ме слуша, не ме слушаш. Господ да го уби. Бабо, дявол нечестив, Господ да го убие, да до чума да го отръжка, змия и сиги му и тук да ухапи. Дето ми зачерни живота, дето ми озлочести къщата, дето ме затрижи челепта. Дето ме направи половин свят. Господ да го убие, дано сега, ако съм знаела какво ще има да ми падне главата, бабо! Сега ти дойде коло главата. Господа, вие знаете ли какво е честа на българина? Аз като българин... Сега пък стана българин. Отнасям се до моите братя българи и им прося помощта, за да отмъсти на един престорен враг, на един шарлатанин, на един вагабонтин. Стегнатия му дост, сега вагабонтин. Чуете ли го? Който има смелостта да нанесе такъв афронт на фамилията ни, който той днес озачестява. Ти си виновен, Димане! Ти! Короче, господа, правя апел на вашия патриотизъм и особено на вас, господин Митю, който имахте смелостта да поискате ръката на злочестната ми сестра. Ти я озачести, бе! Ти я озачести, какво? Да, господа, правя апел на вашия патриотизъм и търся братска помощ за отмъщението на Митя. Може да съм казал нещо активно, може да съм грешил, но ви искам пардон. С всяко благодарение, господин Димитрака, готов съм да ви помогна да отмъстите на един вагабонт, който се осмелил да се подиграе с гражданската ни чест. В името на българската ни чест трябва да му отмъстим. Не трябва да става обичай чуждите вагабонти да се подиграват с народната ни чест. Господа, подобен пример има в старата история. Може да сте чели за Троянската война, където старите елини, за да отмъстят на Париса, който бе грабнал прекрасната Елена, младата жена на Менелая, и повдигнаха 10 годишна война, която завърши с развалянето на Троянското царство. И отмъщението дойде. Впрочем, ако ние сме люди с любочестие, трябва да отмъстим на този вагабонтин! Трябва да му отмъстим! Трябва да отмъстим! Да му отмъстим! Що го сторя? Де да ида?
Мадама, не. Какво са теглиш те от мене? От мъжа си бива ли тъй? За Бога, остави ма! Сърдиш ли са? Право, нима ли обичаш вече? Не те обичам. Защото ти ме излага, ти ме измами. Ще се родя от родиня. Не си някой цивилизована жена да имам на респект. Бек, искаш сега да ти правя комплименти, а? Да, ама моите комплименти за тебе са свършиха. Сега трябва ти на мене да правиш комплименти, че си в ръчичките. Тази ли би била човещината? Тази ли би била цивилизацията? Да, това е то цивилизацията, ако искаш да знаеш. За нас, цивилизованите, тези тук прости и игноренти са като добитъците за човеци. А да не виждаш ли как европейците дохождат при вас? Лъжат с всякакви лъскави, фалшиви работи. И ви прибират паричките. Да! Европата се е обогатила като от вас, прости нации. За Бога, какво зло съм ти ставила, че си тури на ръка да ме измамиш? Къде са ти приготвените за сватба? Къде ти е пупа? Къде е майка ми? Къде е бачо? Ти си нямал. Ни Бога, ни съвест, ни нищо. Ще ме водя от този човека на Европата. Ще да ме разхожда по Виена, по Лондон, по Париж. Всичко това били сухи думи. Нали искаш ли да ставаш мадама, ма? Сега ще направя мадама! Ой! Ой! Терминал Максим!
справили добре. Благодаря ви. Аз искам да благодаря на абсолютно всички, на актьорите, защото беше наистина много е трудно да се направят любители, да направят 2 постановки в един сезон. Искам да благодаря на Танцов Купа Химнора и на госпожа Диана Георгиева. Ще я пандемия, сме говорили да направим нещо съвместно, театъра и танцовия клуб. Успяхме най-после. Надявам се това да не е за последно, да имаме още нови и още по-добри сътрудничества заедно.